А ето го и него. Начало на срещата във владение Балкан на Ботевград. Между няколко съперника и футболиста загуби топката. Тук може да стане и объркване в състава на Балкан на Ботев отново. Във владение на зелено-белите. Ще последва и шут тук. Спасяване на вратаря на Гранит. Ъглов удар ще има. Първа опасност на събитията. Сега обаче играта е подновена. Ето го Павел Петков. Стреля. Грешка в защитата. Разбъркване пред в наказателното. Шут сега от дистанция, намеса на вратарят на Гранит Владая. Домакините, тук имаше нарушение. Все пак атаката продължава. Възможност за Гранит. Добре излезе. Там коспасни. Ето сега подаване зад гърба на отбраната. Не се разбраха там вратарят и с своите колеги в защитата. Вратарят на Балкан Костадин Котев и Симеон Иванов сблъскаха се двамата. Ето и центрирането. Ориентираха се добре там футболистите на Балкан. Изчистиха топката. Тя е върната обаче. Каква възможност? Ето ги центрирането в наказателно поле на Гранит. Разбъркване, възможност за Балкан Ботевград. Нов изстрел и това е 1 на 0. 1 на 0 за Балкан Ботевград. Ковачев, ако не се лъжа, се озова в прегръдките на своите съотборници. Разбъркване в наказателното поле на няколко пъти. Футболистите на Гранит Владая не успяха да изчистят топката и след този прехвърлящ удар с глава на Кристиян Ковачев. В началото на втората част гостите от Балкан Ботевград взимат аванс. Важен момент в срещата. Нездравко Атанасов не успя. Ковачев сега получава малко изненадващо получи тази топка. Центриране, хубав изстрел от страна на Калоян. Сега условия за бърза контратака. Изстрел на Весислав Иванов. Топката преминава по края и гредата. Това след попадението на Балкан. Ето сега изстрел по посока на вратата на Балкан. Ботевград, много хубаво изпълнение на Костадин Кафтанов. Успя обаче Котев да се намеси и да избие топката над напречната града. Центриране в наказателното поле, възможност за Гранит Владая, разбъркване. Шута от дистанция. Топката профучава по край. Отново той. Центриране сега в наказателното поле на Балкан Ботевград. И това е гол! Това е гол, като че ли от нищото падна това попадение. Успяха домакините да изравнят резултата. Иван Зайков влезлият преди минути футболист успя да играе с глава от наглед едно безобидно центриране и прати топката в мрежата на Костадин Котев. Така резултатът вече е, но за Балкан Ботевград центриране в наказателното поле. Удар с глава отново на Зайков. Така за Балкан. Възможно за Балкан Ботевград в самия край на срещата и това е 2 на 1. 2 на 1 за Балкан Ботевград в самия край на срещата. Калоян Бонев прави резултата 2 на 1 за гостите.
А те междувременно се забавляват в снега, тук край аут линията на гранита Владая.